Здравейте! Ще ви представя един от моите проекти. Темата на проекта е интернет приложение тип ученически дневник. За това е архитектурната схема на проекта. За база данни използвам OracleDB. Връзката между базата данни и Apache Web контейнера се осъществява чрез Hibernate Persistent Layer, а за изграждане на веб частта използвам JSP сервлети. Това представлява схемата на базата данни. На пръв поглед е много сложно, но няма нищо особено. Примерно таблицата потребители, users. Всеки потребител може да бъде администратор, учител, ученик или учител. Всеки учител е ръководител на някой клас. Той преподава по много дисциплини и така нататък по тази таблица. Сега да пусна проекта. Стартирам Apache-то. Така. Малко е слаб компютъра. Накрая зареди. Това е началният екран за вход в системата. Отляво се вижда jQuery библиотеката. В него са разположени всички новини, съобщения и така нататък. В футъра съм сложил полезни линкове. И вход в системата. При вход автоматично се разпознава типа на потребителя и се разпраща на различна страница в зависимост от типа му. В случая аз съм администратор. Това е пак елемент от jQuery, библиотеката, Tab панел. Първото меню е потребителя. Тук може да добавим различни потребители и да ви всичко работи. Ще добавим един учител. Излиза съобщение след всяка успешна операция или неуспешна. Сега да го премахнем. Така. В меню класове може да добавяме класове, да добавяме ученици към клас. Всичко е направено така, че потребителя да въвежда най-малко данни. В меню дисциплини се добавят дисциплини. В меню съобщения може да добавяме уния съобщения, където видяхте в началния екран за новините такива съобщения. Примерно някакво съобщение. В профил се променя паролата на потребителя. Така. И това, което съобщение, което видяхме, дойде тук. Може да го махнем вече. Страници, които са вътре в този панел, са израз Ajax. Това също се зарежда чрез Ajax. Тук в момента са разположени 1, 2, 3 страници, но те не се виждат. Така. Влезем като учител. Тук се изобразяват предметите, по които предава всеки учител. Може да въвеждаме оценки. Може и да ги променяме. Избираме определен период за по-лесно въвеждане. Автоматично долу ще се изчислява и средния успех по различните предмети. В случая за входящите има първи срок и втори срок и така нататък. Това не ти се оценихме, да излезе съобщение. В меню класен ръководител може да виждаме оценките на класа, на който учителя е класен ръководител. Пак се изкарва статистика за предмета.
Може да добавяме отсъствие, наказания и забележки на всеки ученик от класа. В меню съобщения също може да добавяме съобщения, но в случая особеното тук е, че може да трим само съобщенията, които ние сме писали. Нямаме достъп до другите. И в профил може да се променя паролата. Така, да влезем като ученик. Първото ми е, тук се визуализират всички оценки на ученика и статистика за всички предмети. Отсъствие, забележки и наказания. В случая няма забележки, има едно наказание. И промяна на парола. Това е презентацията на проекта. Така е разположен, така е пакетният изглед на проекта. Всичко е организирано в папки. Всичко е подредено с цел по-лесно навеждане на бъдещи модули. И това е по един проект.